Първо ще ликвидираме корупцията на най-високите етажи на властта. Корупцията сред политическите кабинети на управляващите. Защото от тази корупция черпат основания и сила всички останали видове корупция. Административната, в местната власт, в полицията, в здравеопазването. Навсякъде корупцията се крепи на обстоятелството, че няма чиста политическа среда, че няма чиста политическа класа, че политическата система в България е в тежка криза и че ражда непрекъснато корупция. Мерките, с които това може да се постигне, са радикална реформа на партиите и на начина на гласуването. Премахването на имунитетите на народните представители, всички, дори остатъчния имунитет, който те имат, премахване имунитета на магистратите, назначаване на главния прокурор от Народното събрание, така че да бъде отговорен пред избирателите.